magic life, full of surprises, bad lies. He's a hurricane. It's part of life, we got each other to kill the lies. Living life in a wrong way, all my purpose comes to kiss. Magic fast, watch your mind. Holy love, I ain't a fashion, every fact, and friendship ain't my fault. It's a sweet magic fast, watch your mind. Лило, защо си цялата мокра? Днес е ден за сандвич. Всеки четвъртък рибокът Пач получава сандвич мед. Пач е риба? Но тази сутрин се оказа, че нямаме мед. Попитах сестра ми какво да му дам. И тя каза сандвич с аншула. Не мога да дам на Пач аншула. Досещаш ли се какво е аншула? Риба? Риба е! А да дам на Пач риба би била просто безобразие. Закъснях, защото отидох до супера да купя мед, понеже имахме само смърдлива аншула. Лило, Лило, защо това е толкова важно? Пач познава времето. Откачена си! Моля ви! Моля ви! Всички веднага да престанат!